Малката дъщеря на Орхан Мурад взриви интернет с новия си рапърски клип. Парчето на Сузи мечта и даде заявка за хит в родните класации и завладя социалните медии. Младата певица явно е наследила таланта от баща си и се справя добре както с рапирането, така и с поведението пред камера, казват специалисти. Повече за всичко това ще разберем от известния баща Орхан Мурад и от самата нея. При тях беше Олга Даскалова. Здравейте! Заедно сме с певецът Орхан Мурад и дъщеря му Сузи. Първият ни въпрос към певецът Орхан Мурад е: как се чувствате от факта, че дъщеря ви пее рап? Добро утро, България! Чувствам се великолепно. Той рапа, доколкото се пее, е добре, нали? Приема се добре от младите хора. В рапа е по-важно какво се казва. В нашия случай, нашата песничката на Биско, Сузи и Деница е много позитивна, много добре се прие от аудиторията, което естествено, че ме прави щастлив. Интересното в дадения случай, че поп-фолка спонсорира хип-хопа, нали? Се получи една добра коалиция, могат политиците да се получат от нас, например. Доста често съм се питал един въпрос: защо живота трябва да си беден или прост? Един въпрос задаван от много голям народ. Казвай, амиго, си даваш четвърт оборот. Искаш да ти кажат истината в лицето и да следваш своята мечта и своето его. Ти бъди оптимист, следвай своята мечта. Може би се крие зад някоя отворена врата. Как дойде идеята да създадете песента? Ами, бяхме с Биско на един концерт, но той, нали, от Русе и малко трудно става ситуацията, нали, да направим песен, но не след дълго, нали, ми писа, че може, нали, да направим проект. Аз съгласих, след това той предложи, нали, Деница да вкараме, нали, в песента и общо взето всичко стана доста бързо и се получи много хубаво. А от колко време пееш рап? Да. Ами, аз от доста малка харесвам рапа и доста малка, около 6 годинки, 7. А защо предпочете рапа? Ами, защото в днешно време се слуша повече, отколкото някакъв друг стил. Искаш ли да вляза в крака, пак не съм букву. Спъни мечтите си. Мечтата се крие в очите ти. Благодарим, нали, на всички, които участваха. Събра доста гледания в интернет. И около 20 000 станаха, и то за доста малко време. И така. А твоите съученици радват ли ти се? Слушат ли песента? Да, те половината училище постоянно, нали, идват при мен и ме поздравяват. Как не ставаш, не стават тези, които се отказват, а отказалите от упреките смазват, понеже така от себе си се предпазват. Мразят и гледал, че с него се наказват, а смелите войники се доказват, падат, лазят, но борбен дух показват. Погубените, отричайки неподготвени, се изказват. Ние ги подкрепваме, а те не мразят. А вие с какво се занимавате в момента? Ако имаш предвид дали правя нови песни, аз рядко правя нови песни. Прекалено много съм направил в близкото и не толкова близкото минало. И с тези песни, които са над 120 на брой, имам страшно много концерти. И с любовта душата ми отнесе, разказваш с пръсти приказка без край. Ти там си моята слънчева принцеса и връщаш ми изгубения рай. До днес сънувах само, че те има.
Сега не искам нито миг да спя. Очаквайте новите песни и хитове на Орхан Мурад и Сузи. Това е за сега от нас от Пловдив. Колеги, така, видяхте извода и поп-фолка започна да спонсорира хип-хопа.